Това е Бизнес Дейли по телевизия Европа. Аз съм Димитър Вучев. Започваме новата седмица традиционно в първата част на предаването с поглед към българския предприемачески сектор, ако може така да се определи. И тук при нас е един интересен предприемач от една интересна насока на този предприемачески сектор. Говориме за производител на велосипеди. При нас е Цветелин Иванов, който е създател на PulseCycles. Здравейте и добър ден. Добър ден. И благодаря за приятната покана. Благодаря. За да коментираме вашият стартъп, ако може така да се нарече. Вело стартъп. Да. Това определение адекватно ли е? Абсолютно адекватно е. Защо може да се определи като стартъп компанията? Нашата марка е почти на 2 години. Нямаме още навършени 2 години. Започнахме абсолютно от нулата с сравнително нов за България вид велосипеди. Значи повечето български производители са концентрирали вниманието си към ниския до среден клас велосипеди. Ние искахме да предложим велосипеди на световно ниво, които да са мислени и сглобени, защото, за съжаление, все още не произвеждаме нито една част в България. Тоест, вие ги сглобявате? Ние ги сглобяваме. Това правят и другите, почти всички други фирми в Европа. Така че ние си ги бъдисваме, сглобяваме по наш проект с части, с които ние преценим, така че велосипедите да са наистина качествени на световно ниво. Какво разбираме под висок клас велосипед? За голяма част от хората, вероятно, така, детайлите, които виждат професионалистите, обягват от тяхното око. Така е. Нашите велосипеди, както всички други, имат 2 колела, верига и така. На пръв поглед изглеждат сравнително нормални велосипеди, но, например, много трудно е да направиш геометрията на велосипеда достатъчно добра, да е окей той за спускане, за катерене. Има някои тънкости, които просто трябва или да си карал, или да използваш професионални атлети, които да ти кажат това колело трябва да бъде направено по този начин, за да бъде то много добро. И още един аспект на високия клас на велосипедите е цената. Не е задължително да бъдат прекалено скъпи, за да бъдат висок клас тези велосипеди. Важни са материалите и самата изработка. Точно така. Ние се стараем и мисля, че успяваме да направим велосипеди, които да са абсолютно на световно ниво, като са поне около 30% по-евтини, отколкото световните големи марки. Да се върнем една стъпка назад. Аз в началото започнах с думите Velo Startup. Всъщност, какво беше началото на вашата компания? Как изобщо се роди идеята да се направи една подобна компания? Впоследствие ще обсъдим изобщо, че България е една такава доста интересна дестинация по отношение на велосипедите, но всъщност вие сте избрал да погледнете към високия клас. Как изобщо се роди тази идея? Тази идея се роди между мен и моя партньор Велизар Драгоев. Той има дългогодишен опит в медицинската, сферата на медицински инструменти, консумативи и така нататък. Аз пък от повече от 15 години се занимавам с колела по един или друг начин. Имах собствен магазин и така нататък. Решихме заедно да започнем точно това нещо. Като какво беше различното за България, когато ние започвахме, че това е начинът на предлагане на велосипедите. Ние сме производител, който продава велосипедите си директно към крайния клиент. Тоест по веригата няма други магазини или да, някакви така субекти, които да увеличават допълнително цената. Тук ще съобщи буквално една новина, че от тази година решихме да включим и няколко подбрани магазина в предлагането на нашите велосипеди, защото
все пак българския пазар е малко по-консервативен. Хората обичат да пипнат, да видят, нали, как се случват нещата. А вие всъщност нямате физически магазини? До момента хората, които искаха да ги видят и да пипнат колелата, идваха във фабриката, но да. Нямаме магазин по начина, по който си го познаваме. Да. Не. И това нещо, този досег до други магазини, всъщност с идеята се шири мрежата тук в България, а за чужбина? За чужбина оставаме на варианта, който сме започнали. Direct Market се казва, клиента си поръчва през нашия сайт. Понеже споменахме България и чужбина, доколко нашия пазар е важен за вашата компания или по-скоро продажбите навънка са, така да се каже, основният двигател? Всеки пазар е важен за нас, не отказваме да продаваме никъде. Така трябва да бъде, разбира се. Да, а нашия пазар ни е много мил, тъй като ние сме тук, не сме, за съжаление, в друга държава. Така че нашия пазар е едно стъпало към следващите пазари. В интерес на истината, втория ни най-големия ни пазар е България, защото тук сме по-познати. Вторият ни пазар е Германия, където пък положихме известно количество усилия да бъдем добре представени и печелихме сравнителни тестове между велосипеди на най-големите производители в света. Нашето колело беше избрано за най-добро, което беше буквално чудо за нас. Честно казано, беше чудо и за хората, които са го тествали. А какви са критериите, всъщност, на база на които се прави тази оценка? В въпросния случай ставаше въпрос за велосипеди, които струват до 2500 евро. И бяха избрани 10 производителя. Измежду тях най-големия в света, другите са немски фирми, американски. Ние бяхме много щастливи въобще да сме поканени в този тест. И когато ни съобщих, че нашето колело печели теста, просто не можехме да повярваме. И честно казано и тест райдерите, които питахте ме как ги избират, минали са над 3000 км с тези 10 колела. 3000 км в планината са ужасно много. Изключително много, да. Да. На 4 различни трасета са карани от 4 различни човека, които са си ги сменяли. И всъщност оценката е комплексна. Оценката е от всичките мнения на всичките хора. Базиране на наистина много мнения във всякаква среда поставено колелото. Сега едно интересно видео ще пуснем да видим, след което ще се върнем отново в студиото да продължим нашия разговор.
И много хубаво видео. Това е въпросният велосипед, който е спечелил наградата. Добре, да. Да кажем също така за електровелосипедите. Една друга тенденция, която е така, напоследък е доста интересна. Завладяват със страшна сила предимно градската среда. Да обясним с две думи какво точно представлява, защото не е чак толкова популярно, поне... Да, да. Велосипед, който има подпомагане. Забранени са в Европейския съюз или поне трябва подлежат на регистрация такива, които могат да им се дава газ. Mm-hmm. Та ние тази година ще имаме три варианта на електрически велосипеди. Един планински и два мъжки градски и дамски градски. Като това е невероятно готино нещо за каране. Защото... Вероятно усилията, аз не съм карал, признавам си, но вероятно усилията са доста по-малки, отколкото самия велосипед, така да се каже, конвенционалния. Да, честно казано, може би не е точно така, да, по-малки са, но идеята е, че със същите усилия изминаваш много по-голяма, много по-голямо разстояние, без да се потиш, да кажем, в градски условия. Защото електрическите велосипеди те подпомагат до 25 км в час, което е... едно прилично темпо, нали, над 25 км спират и разчиташ на собствените си сили. Ориентировъчно цената каква е спрямо стандартните велосипеди, които познаваме? Спрямо стандартните, доста, доста по-скъпи са. Значи най-ефтиното ни електрическо колело ще бъде 4000 лева. До 6. Но то това е относително ниска цена. Това е относително ниска, да. В общи линии в Европейския съюз започват от 2500 евро и до десетки хиляди стигат най-скъпите варианти. Добре, друго нещо, което на мен ми е особено интересно, защо България или по-скоро как България се оформи като една държава, която е, така да се каже, център за производството на велосипеди. Точно така е, много си прав. Това е малко е странно, наистина, на фона, или поне от моите очи, човек, който не познава в детайли материята. Не е чак толкова странно. Сглобяването на велосипед се прави на ръка. Да, можеш да ползваш поточна линия, но не можеш да го роботизираш. Така че този бранш е много... много е скъпа цената на труда, съответно България е толкова добра, да. И с това ние произвеждаме около 1 000 000 колела на година, което е доста в световен мащаб. Четох някъде данни, че сме в първите 5. По-скоро 6 или 7, но някъде там, да. 5, 6, между 5 и 7, не знам честно казано към днешна дата къде се намираме. И тук намираме. Има производители, които са има на световно ниво. Точно така, ниво. Има колосални фирми с по... няколко стотин служителя, които произвеждат фирми изцяло за износ, да кажем, остават им по 5-6% от производството за местния пазар, което е много хубаво да чуе човек, че в България фирми работят предимно за износ. Винаги, когато комуникираме тук в студиото на Бизнес Дейли с предприемачи, несъмнено един от въпросите е какви са проблемите пред вашия бизнес? Към наш чия бизнес в момента, по-скоро проблемите са, че сме сравнително млада фирма в много добре установен, изключително конкурентен пазар и като такава все още се бориме за нашите си клиенти, които към момента са клиенти на някой друг. Така че предизвикателството към нас е да имаме повече пазари. Разширява ли се търсенето на велосипеди тук в България? Всяка година с много сериозен ръст. Повишаването на доходите на хората и на стандарта като цяло ги кара да се обърнат малко повече към природата, към спорта. И велосипедът е един от най-хубавите начини да спортуваш. Все повече се продават скъпи колела, все по-малко шир потреба или буклуци, или както и да ги наречеш. Да. Така че определено тенденцията е към по-добре. И за финал един въпрос, който също може би винаги задаваме, когато си комуникираме с предприемачи. Липсата на кадри, проблем ли е във вашия сектор? Споменахте, че всичко се прави на ръка. Да. Това доколко обаче е проблем предвид факта, че търсенето на качествени хора е навсякъде и всяка една компания се
оплаква от липсата на качествен персонал. Аз за сега се радвам на прекрасни колеги, които вършат страхотно работата си, но мисля, че в момента, в който станем по-голяма фирма, ще се сблъскаме и ние с този проблем. Пожелавам ви го да достигнете и от този момент. Благодаря. Много благодаря. При нас беше Цветелин Иванов, създател на Pulse Cycles. Коментирахме велосипедния пазар и в България, и в чужбина с така, създателя на една млада, можем да кажем, българска компания. Сега реклами, новини и пак сме тук в студиото.